Водещата Мария Игнатова още от самия старт на шоуто показа доста свободно поведение. И Маги често обича да отбелязва: това на Рачков няма да му хареса. Сега ще проверим дали това наистина е така. Журито няма как да каже не на номер 4152. Разбираш ли, момче? Мени, само да... Абсолютна импровизация. Абсолютно. Дошли сме тук да направим някакви рими, да сбъднем мечти и да вземем тия пари. А какви са тези мечти? Всичко говори в рими. Ние говорим в рими, ако можеш давай спредник. Не. Става супер лесно. Каква ви е мечтата? Обща ли ви е мечтата? Да печелим от музика, да докажем, че има друга музика в България. Освен Андрея. Сцената на България търси талант бе готова за поредната рап-атака. Добър вечер. Здравейте. Кой сте вие? Откъде сте? Аз съм Христо, той е Станислав от Хасково. От Хасково. Предполагам, че пеете рап. Да, Това най-добрите външен са. вид. Най-добрите сте в Хасково или изобщо? България. Добре. Чакаме да се случи това на тази сцена. Смятаме да импровизираме и предлагаме вие да ни дадете тема от начало. За рапа. Да. Аз ви казвам, колко е кофти Любо Дилов, като много член яка на тема. журито. Колко е кофти. Да, яка тема, яка. Няма проблем. Ние ще сме лоши. Каквото кажете. Само да разберете, че импровизираме, защото не вълъжим. Нищо не сме научили, даже не знаем какво ще ви кажем. Да, сега ще храним Любен Дилов син. На римите ние двамата сме синоним. Окей. И аз като Любен Дилов син нямам коса, обаче рапа ми въобще не е поза. Той е връзка, бита ми в момента отклоните пръска. Не знам дали Алекс е от 7 часа, обаче отново от бита ми пръска баса. Любен Дилов син и Маги Хълваджан. Ей, това, че съм рапър, не значи, че съм хулиган. Виждам всички, въпреки че съм с Марко Фрейба. Ей. С микрофона фаща ми правя и взимам 60 бона. Правя купон, Любен Дилов син, това е моя никотин. Казва се хип-хоп, така ще мине моят живот. Минавам кръг трети и отиваме къде? В следващия четвърти конфликт на тая рима ще натърти. Конкуренцията ще е изкърт. Да, Маги Хълваджан, Хилда Казасян. Аз съм рапър и отвях конкуренцията като ураган. Такой беше Любен Дилов син да... Фейсбука и ти като мен също носиш цайси. Знам, че си купуваш тайно от себета, да, признай си. Аз за тебе може да говоря глупости, да изпадам в грубости. Тук е господин Хълваджан, звъни ми той и вика: "Абе, що си наркоман?" Тук е госпожица Казасян и ми звъни, вика: "Ще плясна това шамар." Що? Ами, защото не съм бил и обърна внимание в бара. Не съм Мишо Шамара, не играя карти, не играя свара. Правя ги компоти, без да знам ноти. Не хора правиме партито. Хайде, Любен Дилов син, отваряме бакардито. Нека тука сега откачаме, нека пеем и се закачаме. Окей. Чакайте, не сме свършили. Не сме свършили. Окей. Алекс Раева е с секси дънки. В тях 100% не може да влезне фънки. От Music Idol. Аз не съм Елтън Джон или Джордж Майкъл. Тука виждам и никой няма да обиждам. Мария Игнатова, знам, че е с усмивка 124 каратова. Обаче къде ми така и него да вкараме в трака? Имам предвид водище на господар на ефира. Момчето изпира да пира римите, пак яко ги попира. Ти не си Жоро Бекема. Кажи... Дръсти! И тук свършва таймера! Убихме всички от панера! Добре, момчета. Браво. Браво, браво. Ако не вярвате, че е на момента, може цял ден да ви напира.
Аз съм сигурна. Трябва да ви призная, че си мисли как си прекарвате заедно времето. Ме ми се надува главата за 5 минути. Направо... Добре. Вие така ли си говорите непрекъснато? Да, постоянно. Трябва да се тренира. Нареждаме се постоянно. Много често цинизме На микрофона. На микрофона, че иначе няма да че си те бон. Няма. Сега забелязате ли, понеже по-трудно се намират тарими за дилов син, напрекъснато вкарваха казасян, защото е лесно. Защото се връзва с халваджан, защото се римува с халваджан. Ясно, има трикове. Момчета, добри сте. Няма да издаваме как се правят тия неща. Добри сте. Една истина препоръка си позволя. Тук няма смисъл от препоръки, ние оценяваме само това, което се случва. Казвали сме го и на друг път, излязаха и други рапъри тук на тази сцена. Рапъра е социално изкуство. Идва от душата. Така. И казва важни неща за обществото, за андърграунда, за... Съжалявам, че такава нахранихме, ама просто това много ви се извинявам. Просто това не дадахте и много се извинявам, нищо лично към вас и тук към Николка. В сравнение с жълтите вестници, вие бяхте добронамерени като некролог, бе, не дайте Да. Много сте добри. И финала с Рачков имах чувство, че сте го подготвили. Абсолютно, тук трябва да разследваме тази работа. Знам, че изобщо. Добре, окей. Казвайте. Да. Маги. Аз бях на ръба да им кажа не заради това, че са най-великите на света. Обаче ме убедиха, че са добри. От мене имате да, момчета, със сигурност. Три пъти да. Благодарим ви на всички. Благодарим ви. Обичам майка ви. Кой обича? Майка си. Майка си. Последното, което очакваш от тези хора да кажат обичам майка си. Виждам, че си се притеснил. Не съм се притеснил супер готино. Много сте Не си се готини. притеснил на Любен Дилсин, не си се извинил. Защото аз съм катил. Двамата рап-юнаци от Хасково определено впечатлиха тримата от журито, както и присъствието на топ-комика Димитър Рачков. Аз мисля, че след като Маги не знам колко пъти каза това на Мария няма да й хареса, някой му е казал на Рачков и той вече седеше в... Той като ми изкочи там и ми стана лошо. Не очаквах, даже си помислих да не се оговорил нещо с тях. Ама явно е абсолютна импровизация. Да. Те импровизираха с текста и вече и Рачков им дойде за капак. Много добре им се получи. Много да. Удари ме на рамо, той без дете. Не само Рачков е притеснен, но и всички певци и артисти, защото България търси талант им поднася сериозна конкуренция. Шоуто и днес показа, че е най-забавното в ефира. В следващия епизод сензация